Ако притежавате любителски телескоп с огледало от около 10-20 см, тази вечер бъдете готови да видите астероид 2005 U-55. Най-удачно за наблюдение ще бъде времето между 9 и 2 часа през нощта. Небесното тяло прелита буквално на косъм от Земята. Разбира се, в астрономическия смисъл на думата. За астрономическия смисъл на думата това е много близко, 324 км, по-близко отколкото Луната. Днеска е в 9:15, той мине и близо на Луната на около 140 няколко километра. Ако орбитата на астероида 2005 U-55 пресичаше тази на Земята, сблъсъкът щеше да бъде катастрофален за планетата. В миналото дори по-малки небесни тела са предизвиквали огромни щети. Информацията за тях обаче е повече от оскъдна. Няма почти никаква информация за по-малките потенциални такива астероиди, около 100 метра говорим ранга, именно заради това заданието на тези проекти да свалят размера, защото това касае тяхната национална сигурност. Един такъв астероид би помел Ню-Йорк и околностите. Следващата близка среща с астероид се очаква преди 2028 година, твърди астрономът.